Светът на One Piece е огромен и един главен герой като Луфи не би могъл да оцелее в него сам. Затова той има нужда от екипажа си. В днешното видео ще разгледаме сламените шапки от най-слабия до най-силния, техните най-силни форми. И преди да започнем с видеото, ще съм ви благодарен ако го харесате и се абонирате, така ще ми помагате за създаването на повече такива видеа. И сега да преминаваме към класацията. Номер 10. Усоп. Да, сложих най-силния бог в One Piece на едва последно място, но Усоп много пъти е бил един от най-полезните в екипажа, но по сила не мисля, че някой би загубил от него от останалите. И още по-зле е факта, че е най-страхливия от екипажа и единството, което го пази е една прашка. Вау! Но заслужава респект, понеже доста издържа срещу Луфи. Нищо, че Луфи също не беше адски сериозен, но това няма значение. Номер 9. Чопър. И предпоследен е нашият любим елен лекар Чопър. Той е принципно горе-долу на нивото на Усоп, като изключим, че има един таен коза в ръкава. Дяволски плод, забележете, със силите на човек. Да, дяволски плод със силите на човек. Но това няма значение, защото Чопър има още един скрит коз. Анаболни стероиди, които хапва малко от тях и става най-нацепеното животно в фитнеса. Това го видяхме в Енес Лоби, той буквално подивя и мисля, че в тази му форма би направил Усоп на нищо. Номер 8. Нами. Нами. Така де. Нами само с жезъла за контрол над времето не е много силна, но я броя заедно с Зевс. С него тя спука Лути от бой, по същия начин определено би спукала и Чопър и Усоп от бой, може би даже заедно, пък и тя все пак бие до Лъфи, Санджи и Зоро постоянно и определено би ги смачкала от бой, даже и Чопър в Енес Лоби. Номер 7. Франки. Тук главните ни герои стават много по-силни, като всеки нагоре в листа би победил сам Нами, Чопър и Усоп. Франки като робот има супер много оръжия и дори самия той може да се превръща в огромен робот. В Енес Лоби той спука онзи с голямата уста, чието име даже не помня. В Дрес Роза той се би с Сеньор Пинк, най-мъжката битка в One Piece между другото. И в Лано дори успява да събори дебеланата, така де Биг Мам. И като цяло мисля, че определено може би го сложил по-нагоре, но доста двумях, ще видите защо. Номер 6. Брук. Брук и Франки са доста трудни за сравнение, но бих казал, че Брук е съвсем леко по-силен, просто заради неговата бързина. Заради бързината си, с която би изтощил всеки, той самия даже се е бил с Биг Мам и доста добре се справяше, успя да открадне понеглифа от нея и като цяло мисля, че доста от героите не биха могли да смогнат на бързината му и може би той е третия най-бърз от Straw Hat след Лъфи и Санджи. Номер 5. Робин. Стигаме до любимия ми персонаж. Така де, Робин има силите на дяволския плод Хана Хана но Ми. Чрез този плод тя може не само да копира и трансформира части на тялото си, но и също може да използва нейната дяволска форма. Виждаме как я използва срещу Бляк Мария в Лано, която направи Санджи на нищо, но все пак Санджи не бие жени и е джентълмен. И също вече сме виждали как Робин побеждава Франки по възможно най-добрия начин. Номер 4. Джинбей. И стигаме до най-новия член на Straw Hats и това е Джинбей. Джинбей е бивши чебукай фишмен, който ползва фишмен карате основно. Джинбей успява да се бие с Мория на Маринфорд и доста си го понатупва. Той също се бие с Ху и с Ху в Лано и се изправял срещу много силни пирати, срещу Биг Мам и Михолк, на които просто им се потъха малко, но все пак, и оживява. Неговата награда за главата му в момента е дори малко по-висока от на следващия ни номер в класацията. Номер 3. Санджи. Време да поговорим за моят любим персонаж от One Piece. Санджи е лявата ръка на Лъфи и той е адски силен. Санджи може да използва неговите огнени ритници, също така може да става невидим и да лети чрез неговия костюм от семейството му. Също така Санджи се изправил срещу адски силни врагове, изправил се срещу Бон Клей в Арабаста, в Енес Лоби се бие с вълка, чието име така и не помня. Както и да е, също така той се бие и срещу някакви други зверове след таймскипа, като до Фламинго и се справя горе-долу добре, а в Лано той се бие срещу Куин от екипажа на Кайдо и се справя адски добре срещу него, но за жалост няма как да го поставя на второ място, на което е номер 2. Зоро. Зоро е почти равен по сила на Санджи, но бих казал, че е над него заради неговата по-висока награда за главата и заради по-силните му опоненти. Той побеждава
всички последователи на Арлонг, побеждава господин Едно, бил се с Енел, побеждавал е Како, оцелява след атаката на Кума, разрязва пика на 2 и като за финал успява дори за малко да се бие с Кайдо и Биг Мам сам 2 в 1, което е какво? И после побеждава и Кинг. Единственият начин той да бъде победен е ако му покажат някоя грешна посока или му дадат карта да се ориентира. Но колкото по-тъмна е кожата на опонента му, толкова по-кръвожаден той става. Номер 1 – Лъфи. И разбира се, на първо място е нашия протагонист Лъфи. Само с Гир 4 той би победил всички други от екипажа си по-отделно. Ако включим и Гир 5, направо и заедно да му скачат, няма никакъв проблем. Самия Лъфи в бейс е побеждавал Усоп и би победил и Санджи, ако не му се оставяше. Лъфи е побеждавал зверове като Лучи, Дофламинго, Катакури и дори един от 4-те императора на океана Кайдо. Плодът му просто е твърде щупен и затова няма просто кой друг да бъде на първо място, освен нашия главен герой. Тук ви оставям класацията, надявам се да ви е допаднало видеото и ще се видим в следващото такова.